Последний плод нечто станет скоро. Добре. Мафани зои. Значи срочно на локацията. Аз се пратих. Ей, заедно! Добре. Добър ден. Добър вечер, бих казал. Вечер. Добър вечер. Здравейте, да. Да попитам за парчето. Слушам, какво за парчето? Къде е точно локацията? Аз забрах да спомена в Twitter, благодаря. Ще го поправя в 19.55, ще бъде изпращена локацията на всички, които са изпратили SMS на моя или на номера на господин Борисов билети. Значи да ти изпратя... По принцип да, ако искате още от сега, ми пратете да. Аз съм ви дал моя номер, мисля, защото ви искате да станете такси. С тези 20 ли сте ви? Това господин Фоули, нали? Да. Ако е Фоули. Да, имаме. Добре. Но не го бях записал, имам го само на листче тук. Ами хубаво, тогава песа ще ви изпратя едно съобщение. Добре, господин Фоули, към 8 без 5 ви изпратя локацията. Добре, идвам. Добре, радвам се. Благодаря много. Чуване. Чао, защото стар казва. Той ти дал си скапалия сервер. Спрети. Тъпата ми игра крашна, да знаеш. Пак ли бе, брат?
Нин геймер за фоло, братле. А, боре. Какво? А, защото писах един номер, който съдържа тройка, пък тройката ми е да мютвам дискорд. Че, айде да мютвам се. Ало, чуеш ме, боре? Да. А, бе, а такова е. Да ти снимай и се слушай с***ката. Че, какво? Ах, някакъв ма би, брат. Искам да не сниш. Без такош. М и Йърт. Аксесуари. Тей, М. Йърт аксесуарис. Добре, защо е толкова пъгаво е? Прибих човека, обаче не мога му гляда в колата. Къде си? Преди ме гачаш до тази... Добре, босна ли са? Малко ме босна. Аз също съм тук. Я, задържи секунда. Ало, добър ден. Добър ден. Да, добър ден, аз съм за обявата, за там, за парчето, за работа. Коя обявата? Какво стана? А, ами чакам се още отговор след до 2-3 минути трябва да се вия за господица Бождарова и ще свържа с вас. А, просто не може ли да събирам таксата? Еби, аз там вече намерихме човек по принцип. Ако искате да сте двама, добре. В смисъл, мен да, аз нямам проблем. Окей, хим да става по-бързо. По принцип да, обаче това предполагам, като се дига персонал, се значи, че трябва да смъкне малко цената и вместо 1500 ви давам готови 1000 само. Полицайите. Не, не, значи гарантирани ви давам 1000. И след това вече, зависимост от това колко хора дойдат, бонуси. То някъде аз не е толкова за парите, а за забавление. Да, това е факт. Аз между другото не очаквам и да стоите само навънка. Като спрат да приизят хора, да. Просто влизат си вътре и започват да, се забавляват. Да, и се забавлявам. Точно така, точно така.
Добре, господин Иванов, аз тогава ще се свържа с вас отново. Поне сега имам малко задачки, трябва да се видя с господица Божидарова, както ви споменах. Така че ще се Добре. свържа с вас до най-късно в и половина, предполагам, ще се свържа с вас да се доуточним. Колко за беше партито, ще забравя? От 20:00 е партито. Да. И мои приятели ще ги препоръчам да дойдат. Добре, няма проблем. Всеки е добре дошъл. И последно, окончателно и аз ще събирам такса от Да, банката. вие господин Джон Уик, ако го познавате. Джон Уик, може ли номера му? Да, сега ще го... Да се чуем, просто да се разберем. Да, ще Качка имате път ли си къде го отиде. запишете, да ви го изпратя на SMS? Какво? Ще Само имате ли секунда. къде го запишете, да ви го пратя на SMS? Слушам, господине. 309 тире 5817. Де бе, куките мръсне. Какво стана? Губима. Уби ли те? Губиме. А, губи, идвам. Епа него е там, ама внимай, защото мисля, че идва от тази страна, дето ти идва. Как ще дойде, бе? Е, че му затворих. Плюс 5 стренд. Значи трябва да събия с хората за стренд. Нинста, айде ми избереш майка ти. Добре. Чакай малко, бъде. Тук ли си? Да, аз съм тука. Тук ли си? Да, да. 1800 глоба, брат. Колко? 1800? Да. Да еба тази глоба, да еба. Значи вечериш. Не знам. И с тая дето минах на червено, брат. Ти си луди. Тя е 1100. Майко. Нищо. Аз го питах полицая днес, като мислям с приятелем да организирам едно партия. Може да се действа, ако някой носи оръжие, но той нищо. Не ги писай такива работи, защото е незаконно да правят такова партия, мисля ти. Защото е незаконно. Защото... В
вчера никой нищо не му е казал. Е, направиха му само тарикати. Ох, пак дидосът и пак дропя кадри и пак поудявам. Идваш, защото май шингето пак идва. Да, да, на 0.50 съм от тебе. Ей, Слави, телефонът. Не ти извиняй, ако си мислиш, че си ти. Спокойно, ти спокойно. Не ти, тук има един плюшев и викам и Слави. Давай, давай, добре. Аз те не съм кръстен на него, тъй, че не ме бърка. Вярно? Давай, майка, дай към мафинка. Положението е... Браво, Слави. Ама не почвам да откачам, че стикам до този видос, така как такива кадри дропя. Че ме ми става лошо. Басейн, че аз съм едно басейн. Аз съм на локацията. Аз съм S7. Че се цопнах в едно басейн. О, Мади, мадами, какво правите? Как сте днес? Мади, да, как сте? Идвам, къде си? До знак стопа. Защо му виж откъде? До извънземната чиния там. Това е извънземна чиния, пич. На един покрив мена, тяща чиния. Дай. С каква кола си? Да, в който е мяза на Мерцедес. На майния Мерцедес. Свириш ли, какво правиш? Сега да. Сега ви обуждава. Да, но... Зелена кола ли си? Не, сива. Я би битка е? Секунда. Айде, Боре, Бориса, били ти му викали, качвай се, приятелю. Чай, че не съм на прекъсвач. Оти там, дето ти маркирах. Ти имам. Къде си ми маркирал да сега? Проблема е, че чувам двойно сега, нищо. Оф, давай. Чакай се, ще го бе. А после пъща трябва да си играя да се правя на Activated. Оф, това е много мизерно. Ако искаш само от играта, ще играй, говорим. Не, бе, то спок спок. Ако някой да знае тази локация, като някой мазен циган, ще влия от обзади. Меко, чакай. Не знам да не се бусих, не може. Не, ама. Така издропих кадрите. Усетих. Телепортирам. Тук ли сме? Ето код, да, ето код преди. Текила. Слез. Аз малко... Тя колата ни моя, тич. Моя бе. Мога паркирам къде ти искам. Ме трябва ми Бождарова какво прави. Ето колко моя са влезеш и доста я. Мисля, че може чакай. Айде! Молята. Yes! Айде, измислихме го. Ой, от тук се събира таксата. Чукай, супер брат. И това е. О майко, чакай, това е за снимка, брато. Ела снимаме, бързо. Ела. Стой до мене, чакай. Врат на камерата като хората, а? Майко, брат, направо не съм върху себе си. Той парти... Завмете ми трима души, кои каха че дойдат. Ще бе Бождарова, какво направи, брат, почва мадразни. Аз искам да погледнем абсолютно всички стаи. Сега,
който ще е бармана. Та музика обаче... Добре, то мой го уби. Трябва да измисля нещо за тази музика. Значи то като е умрял тук, някой, който ще е бармана, идва тук. То тук що го прибих, значи му е са приби. Значи ще е прибит. Став он. Предполагам, аз съм барман. Както искаш. Или ако искаш, че за не знам. А, у меня не чудо иде. Ама трябва с тази музика да направя нещо. По Дискорд освен наистина. Да бе, то ще е по Дискорд ще е ясно. Я ева да са... Искам да разгледам други стаи. Ма е доста силен. То мене играта ми на максимум, как няма да си. Я аз съм тука. Тука нагоре ексит. Надолу към. Значи, тук... Между другото, ако надолу има някоя стая, която става за... Не, тук е... Добре, ако някой иска да пуши 60 от тук. Chill zone, кой имаме тук, стафон ли? Те имаме chill zone. Което е супер. Тук му е да се детиджия, виж. Къде е тя е каристия? Това горе, горе, горе. Горе ли? На горния бар. Ако искаш, аз бъл на горния бар. Защото и горе има бар. Как се качвам там? Пъдни стълбички отстрани. Където е стафон, там е тук. Продача, ама давай тук. Те и екзит има. Давай тук. Ето тук по-скоро да е диджея. Тук е диджея, тук ще е диджея 100% брат. То всичко е измислено, брат, направо с късо под кеп. Добре, ето тук. Обаче проблема е, че барма няма да влезе. Ей, да еба майка му. Значи тоя бар... А! Влезнах, бе! Вътре съм. Вътре съм. А, така, папано мали. Ето, от тук е спеш да се завие спецел. Чакай, нещо се излога. А се може... Чакай, от стафон ли вратата не може да идеш? Не. Фак. Брат, кликнах и успях сам да го минам. Яма хвани. Еба майката... Как да там? Чакай. Еби му майката, брат! Чакай, че пиша на български. Значи тоя бар според мен да не бъде активен. Е, защото те си купуват тук, просто никога не е минал при тебе. Моля? Викам, че такова стоя бара може си активен, просто никога не е минал при тебе. Е, специално не е минал. Гринал ти оттатък. Не вярвам то да бъде активен, защото... Ема, няма много лойка, ако някой се качи горе, какво правим? Без питие. Трябва да му измислим нещо. Да, качих се. Как бе, брат, пуска? Е, от тука, от тука дето са... Не дей, че не можем да я вземем после. Пробай пак. А! Чакай малко. До там. Погледни. Отсни контрол. Не. Чакай, аре бе, майки ти. Добре, аз съм научих вече. Аз сме, само... Да, освен тъй же. Кой ще е отгоре? Ева мази ми. Ти къде си вътре ли си? Да. При мен си отвънка. Не са. А, излязох. Добре. Малко са възме. Вече, който иска тук са правена ударен, да. Мой са мятал тук. Къде отиди ти? Долу. Кога отиди долу, бе, брат? Скочих долу, не видя ли? Колко да ми е лагнало. Скочих долу, бе, брат. Дори не те видях, скочих долу. То, виждам тук мета, тук си, ама не те видях, скочих долу. Скочих през тераста. Найс. Ми аз съм много на барци на... Кажи, че тук му е са... Тук му е са барци. Си на тоя бар, така да знам други. Да. Сега. Като цяло. Аз искам да разгледам други работи. Аз обаче Бождарова почва ма дразни. Глад бол. Аз ми... Чакай. Долу ще пускаме ли хора? Долу... По принцип може, за който иска само съм камен на личил зона, да къде е го. Или който иска примерно да играе някакви, нали, да ролплейва, че играе игри. Да, някой иска слот машин. Или билярд, примерно. Ми да. Я слезал. Скунди, чакай малко, да пиша на Бождарова, защото ма дразни виж.
му остави без диджей, врата ще поудея, разбираш? Марки сме тръгнали с реконките и то си прави реконка. Ева долу. На къде беше долу? Да, сме точно малко след, нали, където се влиза за твоя бар, ти излезеш, минаваш от другата страна, където не се влиза, там е една вратичка. Не, той, тук е хода. На бара. Той... Закачан. Чак, къде гледаш си на бара? Тук е стафон. Извам. Ева, ева, че се забуди. Това бар го запомних, не дос. Ева до дно твоя бар. А, оф, майко. Да, да, я. А, сеч са, пачунга. А, не е тя. Сега да. И вече който иска, нали, нещо. Ще отида да взема Бождарва, да знаеш. Чакай, идвам. Добре. Обаче трябва две охрани, брат, от другия ход се преснявам, някой може да се направи. Добре, а те са две, спокойно, аз карам. Айде да взема уно и ауди, да го успеем. Коя ауди? Охо. Това е за двама, то за двама, то за двама. Ай, карай. Това е 4 месеца. Женска се трябва да е отзади обаче. И от темната, аз съм далеч от града, трябва да се преоблека. Втория етаж на главен след. Добре. Чай са. Тяме на главен. Може да измъкна нещо. Те на втория етаж на главен искам жената гадна. Малко бъстата колата, ама нищо. Отпред е добре. Отзад само е чупено. Няма го. Направо го изпреварвам, няма го чакам този. Аз съм на метката. Ало! Кажеш? Майка ти да иба! Е, сайбър чек, да беш. Добре. Боже, горката майка. Ко стана? Ко стана? Иска да бъдете своя дираста. Цела боя, пък боята е корено различен цвят има. Направо горе се качва, тук е. Да, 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 направо са тариката. Направо са тариката, брат. Е, даже имаме колата, даже тук. Даже имаме готова приготвена кола. С ние ли сме? Минимум, по-хубо за мен. Какво си просто? Аз не ги... В ком по-рано. А, е това е. Да, е това е, до нея джамове. Къде не е джамове? Не, не, това е доста по-здема от нас, при моя прецена. Не, като дойдеш, я питам с коя кола да сме. Добре. Тежка ли аз имам моя? Тя жуе се на розовка. Сигурно, тя е бизнес дама. Сих си кифлички с шоколад, са е чай и отворя. Оле, гости букук, сега би се доядам. Мале, ще те пречукам. Хапвай, хапвай, преди партито. Чай, ти имаш някакъв... Я ми дай всички алкохоли без алкохоли, които имаш тебе.
Ами, просто да ти дам, обаче беше пълен. Какво? Теле. Уф, чакай. Стой сега. Значи ти дам златото, ще мога прибера още нещо. Супер. Ето ти златото. Я ми дай нещо, сега ми дай просто. Маля, имам 100 водки. Майко! Дах ли ти нещо? Какво се опита ми дадеш? Не, не ми дава нищо, не знам. Защо, what? Сега имам 6. Няма, не може да носиш повече. Ма как не мога, аз махнах едно нещо? Не! Па. Има бива. Паднаха ми цайсти заради тя, бакук. Няма как да ми... Добре, какво имаш ще бе? Всемите ради, които искам да ти дам, са ти на макс. Ааа... Чай, какво имаш в тебе? Кажи сега какво имаш. 4 вина. Я пробай да ми ги дадеш, 4 вина, да пробай да ми дадеш. Брат, пробах сега да ти дам 2 и не стана. Добре, какво имаш друго? Уиските имаш? Имам. Колко? 3. Пробай сега да ми дадеш едно. Как ни става, бе, брат, аз имам 79, как имам 79, не имам 80. Добре, дай тогава да сметна само колко. Чай, свет на лампата, че ще виждам. Да сметна колко хора имам. Тя дойде. Здравейте. Приятно ми е. Господи.